Блокадата започна с димки, факли и момчета, преоблечени в бели гащеризони и маски на лицата. 30 мотористи пристигнаха в задния двор на училището и се подредиха в очакване на преподавателя Мариела Коклева. Тя бе изведена от сградата под претекст, че има проблем. След това дисководещ пусна любимата рок-песен на класния ръководител и целият клас затанцува. Тя по принцип е фен на рок-музиката и цялата идея с моторите и с всичко беше породена от това. Оттам нататък с много идеи от целия клас, с много предложения, с много труд успяхме да съберем всичко на едно място и да направим това хубаво шоу, което успяхме да сътворим и най-вече да я зарадвам. Защото тя е най-всеотдайния, най-добрият човек, който някога сме познавали, може би, човек, който дава изключително много за учениците си. Последва и поканата. Голямо платно с надпис «Ще дойдете ли с нас на бала?» Бе спуснато от втория етаж на училището. Госпожа Мариела Коклева трябваше да отговори, като избере един от отговорите. Да, разбира се, определено не мога без вас и няма да дойда на бала. Имало е спорове, имало е и забележки, имало е радости, имало е доста тъжни моменти, но това, което сега си дадох сметка, че за първи път ме разплакали. То ме разплакаха заради този жест, който направиха. Изключителни деца са. Пожелавам им наистина в живота да се получи това, което те желаят. Това, на което наистина и аз и моите колеги сме ги научили. А какво ги научихте за тези 7? Да бъдат истински хора. В живота да могат да се борят. Никога да не си предават собствените позиции. В организацията на изненадата участва целият клас. Що изглеждате по този начин? Целта беше... Маски и с набели гащи. Целта беше до последно да не се разбере кой прави изненадата. След родителите може би са най-важният човек, който ни помага в изграждането като характер. Научени най-вече да бъдем хора на първо място. Да се отнасяме с другите както трябва, да бъдем съпричастни един към друг, да си помагаме най-вече. Изненадата на Карловското училище е знак на уважение, почет и благодарност към любимата им учителка, както и пример за подражание за бъдещите зрелостници.